Добър вечер, уважаеми гости, учители, настоящи и бивши ученици, родители и приятели на Второ средно училище професор Никола Маринов. С особена радост и вълнение ви приветстваме на тържествения концерт, посветен на 55 години от създаването на нашето училище. Днес не просто празнуваме рожден ден, днес прелистваме още една страница от историята на едно училище, което в продължение на 5 десетилетия и половина е било храм на знанието, огнище на вдъхновение и втори дом за хиляди ученици. 55 години. Това не са просто цифри. Това са десетилетия на знание, вдъхновение и труд. Това са поколения учители, които с любов и всеотдайност са предавали знанието си, и ученици, които с любопитство и мечти са вървели по своя път. Това са успехи, предизвикателства и безброй спомени, събрани под един покрив. Покривът на нашето училище. Днес наши гости са доктор Дарин Димитров, кмет на община Търговище. Госпожа Гергана Цонева, заместник областен управител. Госпожа Христалина Халачева, секретар на община Търговище. Госпожа Елка Станчева, началник на регионално управление на образованието Търговище и експерти. Господин Костов, директор дирекция хуманитарни дейности. Госпожа
госпожа Доманова и госпожа Атанасова, старши експерти в община Търговище, госпожа Надежда Йорданова, обществен съвет към второ средно училище, гости и приятели. За приветствено слово давам думата на госпожа Куманова, личност, която е вдъхновение и отдаденост ръководи нашето училище. Скъпи ученици, уважаеми учители, родители, гости и приятели! Добре дошли в нашето училище. Макар и на най-голямата сцена в града ни, мога напълно уверено да ви поздравя така. Защото второ средно училище професор Никола Маринов не е просто сграда, а дух, емоция и присъствие, които превръщат всяко пространство в център на таланти, вдъхновение и растеж. Днес отбелязваме 55 години история и мисия. 55 години, в които училището ни не просто е съхранило знанието, а го е предавало с грижа и любов. Това е история, изтъкана от труд, вдъхновение, учители с големи сърца и ученици с големи мечти. Втора гимназия е място, в което поколения наред са намирали себе си. Открили са призвание, приятели, учители, които са им подали ръка в труден момент и сили, от които са черпили увереност. Позволете ми да изкажа дълбока благодарност към всички учители, настоящи и бивши, които през годините са били опора, пътеводна светлина и вдъхновение на хиляди ученици. Знам, че не е лесно да носиш отговорността за бъдещето на толкова съдби, но вие, уважаеми колеги, го правите със сърце. Всеки един от вас е част от тази връзка, която ни свързва с миналото и ни води към бъдещето. А към вас, скъпи ученици, знайте, че вие сте живото продължение на тази традиция. Светът около нас се променя с главозамайваща скорост. Нови технологии, нови умения, нови предизвикателства се появяват всеки ден. Но има нещо, което остава непроменено. Вашата уникалност и силата ви да бъдете творци на бъдещето. Вярвам, че училището днес не е просто място, в което учим науката. То е лаборатория за мечти, тренировъчен лагер за смелост, сцена за идеи. Вярвам, че тук заедно можем да развиваме не просто знания, а критично мислене, сътрудничество, гъвкавост, умения, от които зависи не просто успехът, а удовлетворението в живота. Насърчавам ви да бъдете любопитни, да задавате въпроси, да мислите извън рамката, да се проваляте и да се изправяте, защото именно грешките ни учат да бъдем устойчиви. Вярвам в силата на самосъвършенстването, което всеки ден ни води по една малка стъпка напред. Искам да знаете, че гласът ви е важен, че мнението ви има значение, че вие не сте просто ученици, а млади лидери, иноватори, артисти, мечтатели, които вече създават стойност и оставят следа. Открийте своята мисия, своето защо и го следвайте. Светът има нужда от вас. Ние, вашите учители, сме тук, за да ви подкрепим, да ви дадем възможност да растете, да не сбъдвате просто оценки, а себе си. Уважаеми родители, вашата подкрепа, търпение и вяра в училището са безценни. Вие сте първите учители на децата си, но и нашите най-важни съюзници. Благодаря ви, че ни се доверявате, че сте до нас в моменти на предизвикателства и победи. Честит празник, мило училище! Честити 55 години, традиция, вдъхновение и сила. Нека гледаме смело напред, с вяра, с разум и със сърце. Детство, игри, усмивки и безгрижие. Лудории, които ни напомнят, че никога не е късно да се забавляваме. Нека подкрепим с аплодисменти нашите най-малки участници, първолаците от вокалното образование, средновидите Зибала Василева, които ще изпълнят песента «Детски лудории». Разгорали са знани до пазара.
Палитра от тонове, звуци на пиано, музика, докосваща душата. Хармония е магия, която всеки клавиш създава. Нека се насладим на този специален момент и приветстваме с аплодисменти нашите пианисти. Гъмзе от 5-ти клас с ръководител Антуанета Радева, която ще ни отведе в пещерата на Планинския крал, и дует Емре и Мерсин от 7-ти клас с ръководител Диана Денчева и произведението Менует. Следващото изпълнение ще ни отведе в света на емоциите, самоувереността и артистичната смелост. Това е Ирина от втори клас, която ще ни покаже как звучи смелостта, превърната в песен, история за това да бъдеш себе си, да вярваш в себе си и да споделяш с музика това, което носиш в душата си. Ирина и френския шансон Вуаля, ръководител Десислава Станкова.
moi. Moi la chanteuse à demi, parlez de moi, à vos amours, à vos amis, parlez de cette fille sur moi et de son rêve fort. Moi ce que je veux, c'est écrire des histoires qui arrivent jusqu'à vous. Dis-moi si quiero es.
Аплодисменти за малката Илина! А сега е време сцената да се изпълни с хармония, топли акорди и истинско пролетно настроение. Пред вас е гитарният оркестър на второ средно училище с ръководители Константин Адамов и Петя Димова, които с много труд, вдъхновение и любов към музиката са подготвили специално за този концерт едно свежо и цветно произведение. Ще чуем Пролетна сюита.
една песен не е просто музика. Тя е спомен, копнеж, чувство, което не избледнява с времето. Точно такава е песента "Повей ветре" на незабравимата Паша Христова. Днес тя ще оживее отново в изпълнение на Виктория от 7 клас, а след това, понесени от порива на вятъра, вокална група Star Songs ще ни покаже какво се случва, когато се срещат модерния звук и древната традиция. Те ще ни представят песента "Вятъра", песен за порива, за вътрешната сила и онзи невидим вятър, който ни носи напред, към себе си и корените ни. Виктория, вокална група Star Songs, ръководител Симона Рускова.
Следващото изпълнение ще ни пренесе в един изтънчен свят на елегантност, ритъм и мелодия. Валсът е не просто музика, а усещане за движение, за лекота и романтика. Днес ще го чуем в изпълнение на Николета от 9-ти клас, която ще ни покаже как клавишите могат да разказват история с плавни линии, нежни акорди и усещане за танцуваща душа. Понякога най-важните думи не се изричат, те се пеят. А когато ги запеят деца, те звучат още по-силно, по-чисто и истински. Следващото изпълнение е песен за мечтите, за вярата, за добротата, която носим в сърцата си. Цветът на надеждата е песен, която ни напомня, че светът е по-красив, когато гледаме на него с очите на дете, с обич и с надежда. Нашето училище е място, където цветовете на надеждата се раждат и развиват, превръщайки знанията и мечтите в реалност. Мини Voices с ръководител Десислава Станкова. Arriba más
А сега е време за изискано докосване до класиката, поднесено от млад талант с голямо сърце. На сцената излиза малкият пианист Вихрен от 4-ти клас, за да ни потопи в магията на един от най-обичаните композитори на романтизма – Фредерик Шопен. Ще чуем негов валс, нежен, изящен и изпълнен с емоция, в който всяка нота сякаш танцува. Уважаеми бивши и настоящи учители и директори, този празник е повод за гордост, но и за благодарност към всички вас, които с труд, сърце и дух сте изграждали името и облика на нашето училище. Благодарим на вас, учители, посветили живота си на това благородно дело. Вашата всеотдайност и труд са написали историята на Второ средно училище, като същевременно изграждат неговото настояще и подготвят пътя за бъдещите поколения. Благодарим на възпитаниците, които носят светлината на знанието далеч отвъд училищните стени. Песента "Устрем", изпълнена от Мелиса от 12-ти клас, е поздрав към всички настоящи бивши учители и директори. Хората, които с труд, вдъхновение и безкрайна отдаденост са изграждали пътя на знанието, мечтите и успеха. Тази песен е символ на силата, с която вървим напред, на устрема, който ни носи отвъд трудностите, и на онази светлина, която учителят запалва в сърцето на всяко дете. Дълбок поклон на всички вас!
Любовта нежна, силна, понякога тъжна, но винаги истинска. Следващата песен разказва история за обещания, надежда и дълбоко чувство, което остава дори когато думите отшумят. Ти ми обеща е песен, която докосва с емоционалната си мелодия и искрен текст. Послание, което всеки от нас е усещал в сърцето си. В нея ще чуете болка, но и сила, тъга, но и светлина. Изпълнена от Sextet Voices с ръководител Десислава Станкова, тази песен ще ни напомни, че всяко обещание е нишка, която ни свързва с миналото, но и ни води към ново начало. Потемни вече
които говорят. Има музика, която не само се чува, а се усеща дълбоко в сърцето. Такава е магията на цигулките. Нежна и пламенна, тъжна и устремена, като самия живот. Днес ще станем свидетели на вълшебство, излято в звук. Нашият цигулков оркестър ще ви пренесе в един свят без думи, само с мелодия, само с емоция. Цигулката ще плаче, ще танцува, ще разказва приказки, които не се забравят. Следващото изпълнение ще ни срещне с гения на един от най-големите композитори на 20 век – Димитрий Шостакович. Ще чуем две въздействащи творби – Елегия и Полка, представени от цигулков оркестър при второ средно училище с ръководители Константин Адамов, Петя Димова, Диана Денчева. Пригответе се за преживяване, което ще остане с вас дълго след последният акорд. Започва магията на цигулките. Нека ги посрещнем с обич и аплодисменти.
Следващото изпълнение ще бъде празник за сетивата, изпълнен с емоция, нежност и красота. На сцената ще чуем звуци, които докосват душата. От пръстите на млад талантлив изпълнител ще оживее мелодия, разказваща истории без думи. Представям ви Хактан от 9-ти клас и Клименти, сонати на 3-та част, ръководител Петър Божанов.
моментът, в който ще се докоснем до душата на България, до българския фолклор. Има песни, които не просто звучат, те се усещат със сърцето. В тях топти духът на народа ни, скрити са радостите и болките, вярата и устремът на поколения. Представяме ви ученици от клас Народно пеене Мила, Денислав, Иванина, Стефани, Бейтола, Народен хор към второ средно училище и група за автентичен фолклор Мисионис с ръководители Камелия Колева, Стела Стоянова, Стефан Иванов, Хасан Чубанов. Заедно с тях ще свирят и нашите приятели от професионален фолклорен ансамбъл Мизия. More problema,
минава време. Тя е създадена от народа и за народа. Пеят я жените на нивата, майките край люката, мъжете в Балкана, младите на хорото. Тя е нашата изконна връзка с родното, с миналото, с корена. Магията на тази музика е в нейната емоция, в шепота на родопите, в вихъра на тракийските ритми, в силата на пиринския напев. Силата й е в това, че продължава да живее, в днешните млади гласове, които я пазят и пренасят напред.
вихъра на българския танц. Жив, енергичен и горд. На сцената излиза танцов състав Мисионис, за да ни подари един финал, изпълнен с ритъм, плам и български дух. С техния талант, младост и страст ще преживеем силата на традицията, предавана от поколение на поколение, пазена в сърцето и в стъпките на всеки танцор. Танцът, който ще видите, не е просто движение. Той е история, емоция, народност. Нека ги аплодираме с възторг, защото магията на българския фолклор продължава да живее чрез тях.
нашия празник получихме поздравителни адреси и цветя от кмета на община Търговище, доктор Дарин Димитров, областният управител на област Търговище, от регионално управление на образованието Търговище, първо средно училище Свети Седмочисленици, първо основно училище Христо Ботев, трето основно училище Петко Рачов Словейков, четвърто основно училище Иван Вазов, спортно училище Никола Симов, професионална гимназия по икономическа информатика Джон Атанасов, професионална техническа гимназия Цар Симеон Велики, професионална гимназия по електротехника и строителство, професионална гимназия по туризъм и хранително-вкусови технологии, професионална гимназия по земеделие, основно училище Христо Ботев, село Лиляк, основно училище Георги Раковски, село Голямо Ново, основно училище Свети Кирил Методий, село Дралфа, основно училище Отец Паисий, село Подгорица, основно училище Христо Ботев, село Върдун, обединено училище село Макарилковско, цветя от народно читалище квартал Бабел, детска градина Снежанка, детска градина Приказка, детска градина Червената шапчица, детска градина Пролет, детска градина Звънче, професионален фолклорен ансамбъл Мизия, младежки дом. Благодарности за нашите любезни домакини от Драматичен театър Търговище. Поздравителен адрес от регионална библиотека и ресурсен център. Скъпи гости, приятели, учители, родители и всички, които споделихте този специален празник с нас. От сърце ви благодарим, че бяхте част от нашия концерт. Благодарим ви за топлите усмивки, за аплодисментите, за подкрепата, която давате на всяко дете, на всяко усилие, на всяка мечта. Днес сцената оживя чрез музиката, танца и песента, сътворена от нашите ученици, носители на много награди от национални и международни конкурси. Но истинската магия се случи именно заради вас, нашата вдъхновяваща публика. Благодарим ви, че споделихте с нас тази вечер. Нека отнесем магията на този концерт в сърцата си и нека тя ни напомня, че когато сме заедно, може всичко, всичко. Нека пребъде нашето училище днес, утре и завинаги. До нови срещи!